благодарим с господин Гроздев за това, че сте тук, за интереса. Да кажа, че ние сме само близо седмица преди началото на предизборната кампания. Както знаете, Движение България на гражданите се регистрира за предстоящите парламентарни избори. Както те сами се познаете, през миналата седмица ни внесохме в Централната избирателна комисия събраните подписи, които бяха малко под 60 000 и вече имаме регистрация за участие в изборите. Също така знаете, че буквално след броени часове ще се теглят и номерата на бюлетините и както също така знаете, Националният съвет на Движение България на гражданите утвърди водачите на листи и аз имам наистина честта да бъда водач на листата на България на гражданите във Варна. Това, което днес бихме искали да ви кажем, е, че утре, четвъртък, Националният съвет на движението ще утвърди листите, тъй като до петък или до събота, мисля, че е крайният срок за тяхната регистрация в районните избирателни комисии. И ми се струва правилно да кажем поне предложението, което аз ще направя утре на моите колеги, което се надявам да бъде одобрено от Националния съвет. Това, което ще предложа на нашите колеги е второто място в листата да бъде за господин Стилян Гроздев, областен координатор на движението за Варна. Нещо, което ми се струва нормално, естествено. Също така, нещо, което вече чрез нея е новина. На трето място ще предложа госпожа Цвета Маркова, която също е от Варна. Както добре знаете, доскорошен председател на една много важна държавна структура, това е Държавната комисия по сигурността на информация. След това ще предложим, така както и самите структури предложиха, хора от Варна и областта. Единствените ни критерии са били това да бъдат хора, които разбира се имат желание, активно желание за политическа работа, да бъдат номинирани от структурите, да представляват относително по-големите структури и разбира се нещо, което ние многократно подчертаваме, задължително 1/3 от хората на листата поне да бъдат жени.